Ну, все, Тома, слушай. Один молодеж. Виктор, 40 молодеж. Рубина, старш. И каду така. Какво е за база, бъдно? Единят отговори това, когато му дадат на другата дума, да бъдно. Бъдеш, говорим. Да дам на ближна си. Трето отговори, защото ще и накрая 40 етажа. Много 39 е казал да наблюдавам, да гледам и да стоя на стол. 40 е казал да вярвам толкова, че се надъвам, че да мога да се справя. Слушайте внимателно. Максим Аселов в своята проповед казва: трябва да имаш толкова силна вяра, че имаш мотовете, че да започнеш да ги използваш. А това младеж е казал: трябва да вярвам толкова силно, че съм на дъното, за да мога да се справя. Не ми е нужно вълно кръщение, за да се справя. Не ми е нужно някакъв ангел от небето да се изнега. Аре, брат, какво правиш? Ставай, сега си. Ангелът няма да така яре да трябва. Ангелът ще дойде, ще ти стресне, ще ти каже: събуди народа. Докато народът умира, нека ти кажа едно видение, което е много силно. Всички младежи събрани в една стая се молят, излизат навън и гледат целият град в Самоков. Отиват пред един помазан човек. Колко от вас, нали, познават пастор Балов? Нали, всички го познават. Отиват при него всичките младежи и говорят с него очи в очи. И той свири на Йоника и по най-съвършения начин свири там, започва да пее и вътре имаше помазание. Ние влизаме вътре, гледаме цялата тъмнина, целият хаос, всичко какво се случва в света и ето какво става. Влизаме вътре. И пасва Павло вика: знаете ли как да докарате светлина? Вие сте вината да дойде това нещо в само. Ако един младеж, слушайте внимателно, очите му светеха като огнен пламък. Защото преобраз той там беше Исус, защото той трябва да накрая съм светът от Израиля. Няма как човек да го каже. Един след човек, който се успели да каже: гледате на мен, защото аз гледам Исус и пак. Ето какво казва: вие сте причината да докарате тази тъмнина в Самоков. Ако имате омраза между си, ще дойде омраза в Самоков. Ако имате омраза между всички вас, целият Самоков ще бъде помазан. Ако имате тъмнина в групите ви, ако имате тъмнина в семейството, че дори тъмнина е в Самоков, понеже не напразно вие сте победили лукавия. Не напразно сте победили лукавия. Ако сте победители, седете и си победители. Ако не, просто няма смисъл да идете на църква. Няма смисъл да останете в църквата и да седите на ръцете, да седите на стола и да кажете: Боже, помогни ми, избави ме. Ти си на делото и не мога да се справиш. Ти си на делото и всичките ти проблеми са върху теб. А ти стоиш на стола и си кръстиш на тетера, като ти си причината само да бъде в тъмнина. И мрази все още грижа си, и все още не може да го гледаш, и все още не може да гледаш към него да го кажеш: е, брат, аз те обичам. Да, може да го кажеш, обаче няма сърце. Днес обичам те е много, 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 много изтъркана дума. Днес прощавам ти е с изтрекал срок. Просто това. Какво правиш тогава, когато си на дъното? Какво правиш тогава, когато не можеш да си справиш? Просто се оставаш на дъното и казваш: а, не, да, на ангел Бог му даде някакво видение да си справиш. Не те да даде нещо чрез някой да дойде при мен и да ти каже: о, ти си помазан, не искам да толерираме такова поведение на хора. Единствената причина тогава, когато гледаме брат си, да бъде на дъното да му помогне. А не да го стъпваме, не да го заробваме, не да му кажем: абе, спокойно, има време, ще се изправиш, да, има време, все още ще дам проблем, аз искам да те смачвам. Ето това правим, тогава когато искаме да помагаме на ближния си, тогава когато искаме да направим нещо на ближния си, ние все още го заробваме, ние все още го оставяме да лъжи там. Няма как да прелива чашата ти, докато ти си на дъното. Чашата ти ще прелива тогава, когато искаш да помагаш, да благославяш, да ходиш при болни, да ходиш при хора, които са в немощ
И нашия цел като християни е да достигнем до хора, които са изолирани. Няма как да бъдем хора на вяра, да бъдем също време на дъното. Да си кажем, Бог ще ни избави, Бог ще ни избави, Бог ще ни избави. Обаче Бог иска действие. Бог иска от теб действие. Нека да ви разкажа една история на края. Как Сатана работи в църквата? Чул съм тази история, искам да ви кажа. Четири причини, че Сатана воде е живота ти и не ще се разрушат. Не чухам и не искаш ли? Аз слава на Бога. Ето какво. Четири причини. Идваш на църква, седиш на стол и вече си в църква. Ето какво се случва. Четири причини. Първо, започва ти се спи. Второ, започва да си мислиш какво ще правиш вече. Трето, започваш да мислиш в друга сфера, без да чуваш проповед. И четвърто, се избираш проповед. И пето. Уникалното хвалене, което пропуснах сутрин. Няма хвалене. Ето това. Така да разбираш това нещо. Как да се справиш с това нещо? Идва енергичен като мен. Като чувам за младежко общение, напрост качам. Дори да съм болен, напрост излизам и не ме интересува. Ето това правя. Защото аз не съм зараден от COVID. Защото аз не съм зараден от някаква болест. Аз имам христомицин в себе си. Христомицин, Христа Исус. Слушайте внимателно. Докато сме на дъното и всички ни казват, че могат да ни помогнат, могат да ни дадат сила, могат да ни дадат помазанието си, могат да ни дадат дарбите си, могат да ни служат, могат да ни благославят, могат да ни изсъряват и ние сме все още на дъното, значи нещо ни пуска. Слушайте сега внимателно. Докато ти си на дъното и стоиш там с всички ти грехове, да го демонстрирам това, за да ви е по-ясно. За да го разбере и да ви. Ето какво става. Ти си с всички си това. Не съм много обаче. Със всички си това. И Сатана ти казва, започвай да имаш повече това. Ще дойдеш на църква, ще си имаш това. Какво е това? Умирай си там, остани си там, остани си на дъното, нека Бога ти избави, ако може. И с тебе си това. Затова казва Словото, обличате се и не ви е толкова. Ядете, но не надебелявате. Пиете, но се жанеш. Ето какво се случва. Когато идва Бог, омразата пада. Когато идва Бог, твоето его изчезва. Алелуя. Когато идва Бог, славата му започва да се движи в твоя живот. И ти казва, хвърли всички тези грехове. Хвърли всички тези грехове. Представи сега върху тебе да има грях, смърт. Върху тебе. Целата да си изписана в грях, в смърт и такива работи. Ето какво се случва. Ето какво се случва. Тя се остава на дъното и никой не разчита надписа на тялото. За да дойде Бог в живота. Не е нужно да облече целият товар на дявола, който ти слага и ти казва, бъди този човек, ти ще се справиш, остани си там в калта, ти ще бъдеш най-силния след време, ама след 20 години, когато умреш. Ще се останеш там. Единственото нещо, което трябва да направиш, е да сложиш мантията на Исус. Това, когато сложиш мантията на Исус, това, когато се допреш до Неговата мантия. Това е
всички твоите грехове, всичко това, което ти пречи, всичко това, което трябва да си справиш, е да направиш това. Да коленичиш и цялото небе да си правиш това. Е да се молиш за ближния, който те наранява. Е да си справиш и да не паднеш повече. И тогава, когато идва буря, ти ще се справиш. Идва бурята, ти ще се справиш. Няма да останеш завечно в дъно. Няма да останеш завечно там. Трябва ти тогава, когато си мислиш, че си най-големия, да станеш най-малък. Тогава, когато си мислиш, че си най-големия, трябва в тебе да се прояви да ви зарубия водя. Едно прави ще живееш. Моли се. Да, дявол може да те събори да ходиш до дъното, обаче ще се справиш. Да, дявол може да дойде да каже, ти имаш тя, бой ще умреш. Обаче може да се справиш и да бъдеш и се. Алелуя. Това не може да потъне. Няма как да потъне в проблем. Това си ти без Исус. Остава си тук. Остава си тук и няма да бъдеш изправен никога. Докато имаш детска кръв. Докато имаш детска кръв. Апостол Павел, в Библията няма празна дума хора. Апостол Павел казва, напуснал съм детството. Бях дете, бях младеж. Сега напуснах всичко това и сега съм мъж. Имам вяра. Ако имаш вяра в Исус Христос, след малко дам дума на Данчо, защото трябва да кажа нещо от Бога. Аз ще изчитя, след това ще избърча, всичко ще е да... Е да направиш нещо, което трябва, както Давид казва. Господ е пасти му. Няма да остана в нужда. На зелени пастища ме завежда и при тихи води ме успокоява. Освежава душата ми. Води ме през прави пътеки заради името си. И това казва. Дай ли кога казва, че ще преминава през войната? Ще да го казва всички тези хубави думи. Господ е пасти мой. Знае, че Господ е пасти мой. Еми, какво идва? Какво идва? Сатана ще му бие. Ами Сатана нека да се пробва. Аз ще бъда на повърхността. Сатана може да се опита да ми каже, че аз съм отдолу и съм в долината. Единствената надежда за мен е, че аз съм все още на повърхността и дявол няма как повече да ме събори, защото вече имам откровението ти. Аз съм на дъното и толкова силно вярвам в Исус, че вече осъзнах всичко и вече ще се справя с живота си. Ако все още имаш в себе си, го разрушил днес. Ако аз... Добре, колко от вас са силни днес? Колко от вас са силни? Нека си един на пицете тези, които са силни, които си мислят, че са силни. 10! Тези, които си мислят, че могат да пустят. Тези, които си мислят, че могат да ходят и на Голубец. Колко от вас са тия? Един човек, двама, трима, някой друг, четирима, петима, шестима, седем, някой, осем. До кога ще бъдем хора, които изолираме братите и сестрите си и оставаме в проблема си? Знаете ли какво? Давид е казал, да, Господе, пасти мой, няма да остана в нужда. На зелени пастища ме завежда. И преди ще годим успокоява. Тогава, когато ти вече да почнеш да се молиш и коленичиш пред Исус Христос, какъв ти проблем да дойде, ти все още ли си на повърхността? Няма да бъдеш вече отдолу. Да, сигурно ще бъдеш някъде в трудности. Защото все още си в някаква област на водата, която преобра света. Обаче ще дойде ден тогава, когато Бог ще те възнесе на небето. Ще дойде ден тогава, когато ще ти даде мантията. Ще дойде ден тогава, когато ще даде короната. Алилуя. Ще дойде ден тогава, когато ще ти каже, ела, верни ми сумо. На малко си бил уверен, на многото ще те постави. Знаеш какво? След това Давид казва, следното казва, да, Господе, пастир мой, да, няма да стане в нужда. Не го прави на така да каже, да, Господе, пастир мой, той говорит и казва, да, Господе, пастир мой, няма да остана в нужда. На зелено пасти ще ме да лежа. Не го казва като мрян човек. Казва му като силен бой, който каза на земля, аз ще ти изрежем главата. Ти няма да обидеш тези хора, да ти идва с мек, да ти идва с копие, но аз идвам в името на Господа Яхова. Няма как да бъдем младежи, които сме изолирани.
хората. Трябва да дойдем хора, които са изолирани. Трябва да бъдем на повърхността. Трябва да бъдем някъде отгоре. Няма смисъл да бъдеш отдолу. Бог ти дава откровение за радостта. Бог ти дава откровение да бъдеш силен. Бог ти дава откровение да бъдеш този човек, който Христос е придобил. Той казва тези думи на колене. Той ги казва тези думи, нали казвам. Изправя се брат с брат му срещу него, казва, ти ли ще се изправиш срещу този човек? Той виж колко висок ти казва, ще се справи с него. Давид казва, да, аз ще се справя с него. Аз ще хвърля този камък. Аз ще убия този голям. Няма смисъл дявол да владее живота ти. Писа ми да владее дявола живота на младените. Трябва да бъде свободен от просто. Трябва да бъде свободен от това нещо. Няма, няма такова откровение от дявола, което да ти кара, да си кажеш вече от днес нататък. Ти си грешен, не си грешен. Ти си на повърхността. Исус ти казва, ти си на повърхността. Няма как да бъдеш стария човек. Алелуя. Ти си преминал през тези тихи води. Успокоих те. Ти си казал, че аз съм това пастир. И Давид продължава и казва, да, и долината на мрачната сянка, ако ходи, след като има цялата увереност, тогава казва тези неща. Не тогава, когато беше в страх, че го преследвам. Той вече казва, че Господ е неговия пастир. И дявол почне да трепе и казва, да, не иска това. Човек вярва, че неговия пастир е Бог. И Давид казва, да, преди хи води му успокоява, освежава душата ми, тогава, когато идвам в църквата ми, тогава, когато се правя, че обичам братя и братята, сестрите си. Не. Давид знае си цялата истина. Имаше цялото откровение. Защо старозаветните пророци имаха малки грешки, които Бог се погрижи да бъдат цяло днес, да ги прощеме и да си вземе поука. За да може да разбереш, че няма грях, а трябва да се бори срещу него. Трябва да се бори с греха ти. Ти не си грешен. Ти не си грешен. Ти трябва да се бори с греха ти. Исус няма нищо против срещу тези грехове, които имаш. Исус има против, че ти се правиш умрел в дъното. Просто трябва да повдигнеш главата си, да кажеш, да, и долината на мрачната сянка походи. Няма да се побоя от зло, защото твоя жезъл и твоята тояга, те му утешават. Приготвя трапеза в пред.